Готова ли си? Готова е. Кои са тези хора? После ще разбереш. Този там е дядо Флик. Той ще ни води. Легни. Така. Без страх. Разбираш ли? Ние сме истинският възел и оцеляваме. Оной, що е вързано, не ще се развърже. Тази жена ще се присъедини ли? Ще върже ли живота си към нашите? Да. Да. Кажи да. Да. Готова ли си? Готова е. Кои са тези хора? После ще разбереш. Този там е дядо Флик. Той ще ни води. Легни. Така. Без страх. Разбираш ли? Ние сме истинският възел и оцеляваме. Оной, що е вързано, не ще се развърже. Тази жена ще се присъедини ли? Ще върже ли живота си към нашите? Да. Да. Кажи да. Да. Готова ли си? Готова е. Кои са тези хора? После ще разбереш. Този там е дядо Флик. Той ще ни води. Легни. Така. Без страх. Разбираш ли? Ние сме истинският възел и оцеляваме. Оной, що е вързано, не ще се развърже. Тази жена ще се присъедини ли? Ще върже ли живота си към нашите? Да. Да. Кажи да. Да. Готова ли си? Готова е. Кои са тези хора? После ще разбереш. Този там е дядо Флик. Той ще ни води. Легни. Така. Без страх. Разбираш ли? Ние сме истинският възел и оцеляваме. Оной, що е вързано, не ще се развърже. Тази жена ще се присъедини ли? Ще върже ли живота си към нашите? Да. Да. Кажи да. Да. Готова ли си? Готова е. Кои са тези хора? После ще разбереш. Този там е дядо Флик. Той ще ни води. Легни. Така. Без страх. Разбираш ли? Ние
сме истинският възел и оцеляваме. Оной, що е вързано, не ще се развърже. Тази жена ще се присъедини ли? Ще върже ли живота си към нашите? Да. Да. Кажи да. Да. Готова ли си? Готова е. Кои са тези хора? После ще разбереш. Този там е дядо Лик. Той ще ни води. Легни. Така. Без страх. Разбираш ли? Ние сме истинският възел и оцеляваме. Оной, що е вързано, не ще се развърже. Тази жена ще се присъедини ли? Ще върже ли живота си към нашите? Да. Да. Кажи да. Да. Готова ли си? Готова е. Кои са тези хора? После ще разбереш. Този там е дядо Лик. Той ще ни води. Легни. Така. Без страх. Разбираш ли? Ние сме истинският възел и оцеляваме. Оной, що е вързано, не ще се развърже. Тази жена ще се присъедини ли? Ще върже ли живота си към нашите? Да. Да. Кажи да. Да. Готова ли си? Готова е. Кои са тези хора? После ще разбереш. Този там е дядо Лик. Той ще ни води. Легни. Така. Без страх. Разбираш ли? Ние сме истинският възел и оцеляваме. Оной, що е вързано, не ще се развърже. Тази жена ще се присъедини ли? Ще върже ли живота си към нашите? Да. Да. Кажи да. Да.